Кога Бог ще унищожи сатаната? Не си тръгвай. Върху теб лежи Божият залог срещу сатаната. В Откровение 2.0, 7-1.0 е записан последният край на сатаната. Сатана ще бъде напълно унищожен от Бога, след завършека на Божието дело, и ще бъде хвърлен завинаги в огненото езеро, където ще страда вечно. Но нека се запитаме, кога ще приключи Божието дело? В Откровение 1.9, 7-8 се пророкува. Нека се радваме и се веселим и нека отдадем нему слава, защото дойде сватбата на агнето, и неговата жена се е приготвила, и на нея се позволи да се облече в светъл и чист висон. Това показва, че вярващите в Бога ще бъдат очистени и преобразени след повторното завръщане на Господ в края на времената. Тези хора ще се освободят от веригите на греха и няма да се поддават на сатаната. Те ще бъдат победители и ще устоят като свидетели за Бога. Това е важен знак за края на Божието спасително дело. Тогава сатаната няма да има сила над човека и няма да може да развали човечеството, а Божият план за спасението на човека ще бъде завършен. Но за да бъдем очистени и избавени от греха, трябва да преминем през борбата с сатаната. Само когато сме изкушавани, нападани и смущавани от него, можем да живеем според Божието Слово, а не според развалената си природа. Само когато изберем да угодим на Бога, ще можем да видим дали наистина стоим на Негова страна. Затова всеки православен християнин носи в себе си Божия залог срещу сатаната. Чрез нашето решително отричане от сатаната и стоене като свидетели за Бога, ние ставаме най-силното доказателство за победата над сатаната. Тогава ще дойде и моментът, в който сатаната ще бъде хвърлен в бездната. Ако това видео ти е било полезно, напиши «Амин». Сподели го с поне един приятел, за да могат повече хора да получат Божията спасителна благодат.